Здравейте хора, в новото ни видео. Днеска имаме нов човек, който също ще играе с нас и той се казва Марти, моя брат. Затова днеска ще играем Roblox с него, като ви обещах, че ще играем. Тази. Не може тази игра. Сега, искаш ли да играем на Дейкер? Малко е страшно. Искаш ли да играем? Не е страшно. Дейкер е страшна игра. Има друга игра. Искаш ли Tower of Hell? Е тази игра. Не. Коя игра да играем? Много е трудно. Коя игра да играем? Искаш ли да... Тази към с космоса. Може да направим... Искаш ли тази фашън шоу? Там има и момчешки неща. Могам да ти ги покажа. Не искам на Дорс. Ама моите сабскрайбъри искат фашън шоу. Моля те много го искат. Аз много не искам. Там има и момчешка, аз ще ти кажа и трябва да се обличаме. Не искам. Например, имаме нинджа. Трябва да се обличам как нинджа. Не искам. Добре. Искаш ли? С космос. Хубава ли игра? Не знам, не съм я играл. Първо, не е хубава, не е хубава. Не е хубава. Не е футбол. Don't press the button. Искаш ли я? Добре, сега ще изберем една игра и пак ще дойдем. Добре, хора, намерихме тази игра, казва се Grow Up. Ще я играем. по-бързо. Добре, айди, джойнвай ме. Не. Играя на футболната. Не. Много време ни отнеде, намерим игра. Изчакай малко. Изчакай. Не, ще мине 5 години, чакам те. Блаки. Ти си кои? Айде! Не, къде си? Ето ма там. Къде? Ето ма. Ето те. Ти. Ела? Хайде на парка. Да, момент да ходим на парка. По-бавна си от мен. Че. Аз искам на въртележка. Ама трябва да се лушкаме. Пуш. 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 Тя трябва да дойдем тук. Ела, виж. Не, помай. Аз съм с едно момиче. Някъде ме води. Сега имаме... Ела, трябва да следваме това. Не, пак сме на въртележка. Пак ли? Не. Прибираме Ами, с късти. Днеска ми е рождения ден. И на нас. И на мен де. Габи, откъде знаеш на колко години става? То пиши. Не пише. Къде? Тук. Да, ние къщата. Момента ще ставаме на 6 годинки. Някакво си момиче идва в Ами може и тя да става на 6. Имам 2 подаръка. Нека. Не. Аз кучих баскетболна топка. И аз. Айде сега да правим дрибъл. И по кошовете трябва да хвърляме. Обаче от тука. Вкара. Аз ли не вкарах или? Не, аз. Добре. Сега трябва да след ела където аз ходям. Ама аз още трябва да правя. Още ли? Добре, ще те изчакам. Могам нещо да хвърля. Не могам да вкалам. Я нещо, просто ме следва. Но Еро тук ми показва. Ето виж. Тук ми показва, виж. Отивай пак. Аз вкарах. Давай, вкарай. Дай аз да ти вкарам.
ходим, сега може да дойдеш с мене. Идвай! Ама топката къде ми? Идвай, айде. Уху! Сега ходим на бензиностанцията. Защо? Не знам. Да, така да станем бързи. Да. Уху! Ама ние само можем по 3 неща, Габи. Да взимаме. Забрави ли? Сега сме бързи! Ама Ерла тук ми показа все още. Какво ще правим тук? А. Happy birthday, сега ходим вкъщи! Изчакай, ма, ще изключи! Габи, моля те. Аз съм в бизонтанджата още. Добре, браво. Колко лайк? Ей! Ай, скоте! Я пък аз ще скочи. Котенце! Айде скачаме на батуто! Изчакай малко! Я ще нападе! Ще скачаме само на батуто с котето ни. Не съм Котките си скачат! Трябва да ходим на училище! Така ли? Да, Откъде знаеш? то пише, че трябва да ходим на Аз училище. съм бърз. Аз не Съм як. Да, стабилен. И аз съм сега бързо, защото пия. А в същата ли класна стая ли сме? Да. Ей! Някакво чу. О, 3-6. 3 Не! Сега трябва да ходим в... Сега ни е рождения ден. О, бърз съм от теб. Не, верно, но ти само пиш напитката. Ха-ха. И ти. Май, защото тук момиче. Аз първи се седна тук. Дай се ми седна. Имам скейтборд. Аз искам скейтборд. Има и скейтборда. Baby girl. Baby. Куп скейтборд. Трябва да вземем колелото. Не. Така пише, че трябва. Аз искам скейтборд. Малко е трудно да караш това колело. Габи, аз тръгвам, ерувам. Габи, аз Сега ще ходим на скейт парка. Аз с скейтборд отивам. Ама няма да пасваш лево. Не, Габи, не ходим до скейт парка. Просто обикаляме по пътищата. Нормално? Как нормални деца? Някакво му да не блъскаме нас коли. Габрио видя! Ами дай, кога станеш на 16 или на 18 получаш кола. Дай. Сега трябва да ходим на площадката. Ерон. Ако съм болна. Ето я площадката за скейт! Ма не трябва. Габи скочи. Сестриче! Аз паднах от света! Как ли си 5 годишки? Не, ти си 8. Не знам как съм ходил. Аз нямам скейт. Дай да бачи да поиграем. Габи, Ерола сега някъде друга да ми показва на теб. Не, ми показва тук да си. Малко е трудно да караш колелото. О, добре. Ти си на 9 годинки вече. Аз съм раздеден! Някой кара кола, не е честно. Защото те... Татко си те убия. Махай се от тука. Сега ще ходим на рождения ми ден. Габи, едно не става. Има нещо. Поне... Момента ти си буквално по-голям от мен. Ха-ха. Ставай, ма. Какво получи? Май Драгон. Драгон!
нечестно! Аз то бутилка трябва да искам. Габи, аз съм за сега години тези на трамполина ли пак? Да. Получих и балончета! Еро сега някъде друга да ми Къде са? Най-джампинг. към стаята ми показва. Ой, на мен. Към моята стая. Габи, се получим това, нали? Бумеранг. Ти е бумеранг. Аз не мога да го взема. Yes. Аз го взех. Аз го взех. Просто трябва да го настъпиш. Дай по... Аз миналия път към на таблета. Аз не мога как да го взема. Нали? Помниш ли? Къде е бум? Аз излизам от късни. Сега си изхвърля малко бумеранга, трябва. Габи, сега си живеем живото, нали? Виж как го високо хвърлих бумеранга. Габи, сега си правим каквото искаме, не? Не, ние сме на 9 години. Аз съм на 10. Ти момент си буквално на 8. Ще ставаш на 9 годинки. Не на истинския живот. Аз ще ставам на 11. В момента съм на 10. Така? Ти ще ставаш на 9. Карам кола, Габи! Ей, не мой да караш кола, ти си твърде малък. Защото аз ще карам колата. Може ли да караме колата? Не може. Само може. Габи, Трябва да сме на 15. О, какво има тук? Happy birthday, само да ти имаме. окей. Аз си взех. I got a skateboard! Имам скейтборд! Габи, аз от туда не го карам. Ми да, ама трябваше и колело да имаш на този раунд. Аз нямам... ето ми. Ето ми. Аз съм забърза. Не, къде ми е скейт? Аз съм сега бърза. Мама, не ми прида. Аз съм скейтборд. И аз имам. Трябва да ходим при големия скейт парк. Пак ли е? Няма, този път е много голям този бе. Ето го скейт парк. Не мога да спрем. Габи, този ли е? Нормале. Този ли е, Габи? Големия е. Има един голям, много хубав скейт парк. Не го виждам. Не го виждаш. Аз буквално съм при малко. Аз съм при големия. Е толкова забавно. Ай! Трябва. Огоре ли да се качам? Аз просто се обика. Алям при вкъщите, как имам рожден. Да, ма ти ходи ли при големия скейт парк? Не. Ма трябва да ходиш, а няма да имаш рожден ден. Ма аз не знам къде е. Ми то е показано. Не е показано. Аз ще се манам от скейтборда, просто ще се качам. Нормален човек. Аз нямам еро. Като тебе. Аз нямам еро. Трябва да си вземам скейтборда. Искам да си вземам обаче скейтборда. Габи, аз нямам еро като теб. Ами, защото ти, знаеш какво нямаш? Защото не дойде на големия скейт парк. Имам рожден ден. Аз така ще си карам скейтборда. Аз съм вече от тази игра. Защо? Айде, ще се манам от скейтборда. Аз пък от играта се махам. Добре, довиждане хора, това не беше видеото. Чао! Ако искате още видео, цъкнете абонатния и довиждане. Целувки!